Здравейте, казвам се Георги Братоев и съм част от националния отбор на България по волейбол. Тази година и съвсем наскоро, случайно, благодарение на Фейсбук, разбрах, че един младеж от Пловдив се нуждае от голяма помощ. И реших да стана част от тази кампания, която е оглавена от фен-клубът на Ботев Пловдив. Бих искал да призова всички хора, които могат да помогнат и да се присъединят към нас и да дадат на това младо 11 годишно дете да имат своите мечти, да може да се развива като нормален и ползотворен човек. Колкото повече хора застанат за тази кампания, толкова по-бързо ще помогнат на малкия Жоро Лазаров да оздравее и да забрави за тези тежки моменти в живота си, да гледат само напред и да има своите мечти заедно с своите връстници. На 8 септември тук в Пловдив ще има благотворителен матч между отборите на Ботев Пловдив и Сливен. И това ще бъде една от основната тема на матча ще бъде именно малкият Жоро. Така че всички хора, които могат да се присъединят и да помогнат за неговото оздравяване, са добре дошли на матча. Там ще могат да бъдат закупени фланелки и много благотворителни предмети, които пари ще отидат именно за него. Фенови и привърженици на Ботев Пловдив. Всеки има правото да защити името на Ботев Пловдив. Ботев Пловдив има най-великите фенове в България, това го знаем всички, имат и големи сърца. Елате в събота, 8 септември, на матча Ботев Сливен, да подкрепим всички заедно Жоро Лазаров. И да дадем шанс на Жоро да може да следи следващите мачове на Ботев.